център. Няма нищо. Играеш. Та беше идеална. Какво направи? Никой няма в центъра, както винаги. Там. Авка, Гога. Тимо, обърни се. Това беше много хубава. Няма нищо, ай! Браво! Тук, Гога зад тебе мина. Гога, физични! Браво, Гога, пак! Браво! Дай на Боянски, бе, май, ти лут ли си къв този удар саме? Ама Боянски е сам, бе, ти лут, как ще я би, бе? Двама си пред него и вратаря ще я би, няма да я даде, ти лут ли си? Един да остане. Какво стана там, бе? Държи я! Айде, Тишо! На Боян. Не, Гогата. Тръг, бе, Гоше! Удар, бе! Браво, бе! Браво! Не бери! Оле, Тимо, гониш! Лягай, легни му, бе, ма, какво го чакаш? Пак! Сега трябва ще я би. Житница дават 1 литър ракия. Двама! Боянски идва един за тебе. Гоше в центъра, мини в центъра, Гоше! Гога зад тебе. Идва. Гога, гледай човека. Човека за тебе, Гоше! Гоше, човека! Не прави нещо, бе. Не, това Гошето е чист него гол.
Горат, твоето.